Благословено 2018 година за всички нас, да го бъдем. Амин. За теб е 2018 година. Амин. Не съм обсъдал. Защото с края на миналата година видях нови лица. С началото на новата очаквам от неделя да видя някакво ново лице. И много искам да вярвам, че много хора ще се спасят през тази година. Само да ви кажа, че няма запасен столове. Ще го кажа в неделя, защото някои така брати и сестри много чувства стола си много близък. Много е възможно някой да ви седне на стола, който не е ваше, като моя. И как ще кажете на един нов човек, я ви стане на стола? Не дейте. Моля ви, не дейте. Ще ви даме този стол, ако трябва, не дейте. Дига ли го особено? Между другото, това не е шега. Това са столовите съвсем сериозен проблем. Бог благослови за това сборчество. Амин. Не знам каква дума да кажа. Едно време случили, че беше. Бог благослови за това сборчество. Амин. Тя столовите ли са проблем? Нека не ги слушам. Столовите нещо обаче. Само брата, защото съвсем за миналото. Много жълто стана и сега. Изведнъж. Благодаря за църквата с по-голяма слава. Добре. И сега. Изведнъж стане. Какво ще стане, ще стане. Със смъртта на сграда на Бога на Светлина. Амин. Аз ще възпокоя, имаме дом на небесата. Собствен дом. Между другото, забелязал съм, че няма значение, ако съм забелязал. Често казвам, преди си мислех за дома, сега вече не си мисля. Признавам си го честно. Имайки предвид какъв е живота, колко е кратък. Някак си просто не мога да се съсредоточа върху сгради в момента, но ако Бог даде, ще приемем. С отворени ребятия. Влизаме директно. Само добре си стрелайте, защото мукета да ни сцапате в новата кръвна. Смейте се, имаш ли видите, че има мукета? Така. Говорим за болестите на езика. Това беше малко така да... Еми, следващото дарение, което започваме да събира кутията, ще е за проектор направо. Ще взема му стане нещо. И вярвам, че Бог ще докосне сърцата на всички в църквата и те ще дадат с голяма радост. Амин. Няма за какво да... Той вече е на такива години, каквито... Това е не втора, сигурно не знам коя потреба. Толкова години бяхме благословени и наистина чудесно работи. Но... Пета болест на езика. Говорихме, да кажем, първите четири, защото миналата година може да събравя някаква болест. Прекомерно говорене. Първа болест. Втора болест. Празни и лекомислени думи. Трета... Много заразна болест, клюки. Четвърта, също доста, тя не е толкова заразна, колкото много желанна болест понякога. Това е лъжата. За пета болест говорим ласкателство. И четем от Божието Слово, Псалом 12, от 1 до 3 стих. Много сериозно, едно от най-сериозните предупреждения е
И точно за ласкателния език. Какво прави са? Няма да се дреме. Айде, бъде. Помогни, Господи! Защото ми остана вече благочестив. Много се радвам, когато със радост посрещате ти всичко. Имайте предвид, че това разказ е едно от малкото църкви, където дори някой да направи някаква грешка отпред, никой няма да го погледне така. Аз всички си го правят със сега спокойно, знаеки, че те могат да се окажат за същата позиция. Вижте, няма... Аз ти често казвам, не се представям дали да объркам някой стих, да объркам някой дума. Аз знам, с радостно сърце ще ми поправи, че кажеш, брат. Не, така да бъде. Но ще се усмихнете с цялата любов, която, с която ме напълнил Бог. И ще извините върху мен. И аз просто ще бъда толкова щастлив. И всички ще бъдат щастливи. Помогни, Господи, защото не остана вече благочестив. Тази констатация може сега да я дадем. Не остана благочестив. Дори тези, които като че ли делата им са благочестиви, всъщност, откривайки мотивите на сърцето им за това, което правим, разбираме, че всъщност благочестието не е в тях. Не, че ние ще съдим някой, но истина, че няма благочестие. Независимо, че има твърде много, да кажем, дарителски кампании, събират се много пари, но имате предвид, че една голяма част от парите, които се дава, хората ги дават с мисълта, не знам защо си го решили така. Не, аз знам също, това е преди религиозните традиции. Те го правят, защото си мислят, аз като го направя, Бог на мен ще ми прости нещо. Прошката не се дава, когато даваш на някой. Прошката се дава, когато ти поискаш от Бога. Когато се покаеш, тя не се дава, когато... Да. Но някой така искат да замаскират всичките си. Много опасни дела. Ако вземете, примерно, обикновените, в смисъл, ортодоксалните храма, които се строят, ако видите в листата на дарителите, ще изненадате, че начални места са хора с от сивата економика и с съмнителни дела. Много съмнителни дела. Правя се друга схема. Да. Дарева? Тихо. Добре. Защото се губят верните. А един превод казва, че всъщност няма верни. Да видя втория стих. Всеки говори лъжа с ближния си. С ласкателни устни говорят от двоелично сърце, т.е. лицемерно. Не са искрени, но ласкателството, вижте, брати и сестри, не е липса на искреност само. Някой си казва, това е липса на искреност. Не. Даже не е много повече от лицемерие, за което и лицемерие има, това двоелично сърце. Да видим трети стих. И ще коментирам малко за ласкателството, защото там нещата са много сериозни. Господ ще изтреби всичките ласкателни устни. Език, който говори големи неща. Още само два стиха ще направим коментар, за да така да се изясни картината за ласкателството. Че това заболяване не е какво да е. Притч 26-28. Има една много тънка, важна особеност на ласкателен език, който вярвам, че не просто ще избягваме, но ще стоим далеч от всяко ласкателство спрямо, който да е ближен. Много далеч стоите от ласкателство. Никой не се преструвайте, защото който го прави, особено ако ласкае, той е свързан с това, че той планира нещо срещу някого. Ще го обясня. Лъжливият език мрази, искате ли това да обясня? Да. Наранените от него. Лъжливият език много го мрази, макар че сега не говорим за лъжа. Мрази, защото ако има наранен от неговия език, и започва да се открива тази лъжа, този човек се разгневява.
Виждаш ли хората как реагират, когато се открие някоя лъжа? Особено лъжа, която е наранила животи. И човекът, който е наранявал, много, много, много така, с много негативни чувства е спрямо наранение. Като кажа, като се започва едно презрение и се хвърли до стига, може да стигне до омразата. Дори може да се стигне до някакъв вид, не точно отмъстителност, защото той е преценил всичко, но понеже се откриват нещата, е възможно дори да има отмъстителност. И ласкателните уста го карват се си пия. Защо се си пия? Ласкателството е свързано с поставената примка и клопка пред човека. Той е подвеждащо. Ти си мислиш едно, че той те ласкае, той цели съвсем друго и те вкарва в една друга зона. В ласкателството има много празни обещания дори. В ласкателството този, който ласкае, представя неправилна картина за нещата. Понеже там говориш в пълния стих за големи неща, много е възможно в ласкателството. Попреси хората, които имат, да кажем, правят финансови пирамиди, те са много добри ласкатели. Ласкаят слушателите. И хората са готови да дават и после никога да не се получат парите. Да видим притчи 29.5. Как се хваща мишка в капана? Можете да хванете мишка без сенци. Добре, хваща ли сте риба без тръв? Хайте да бъде. С тръв. Човек, който ласкае ближния си, прости да мрежда пред стъпките му. Човек добира добра представа за нещата и пропада. Ами забелязали сте понякога дори какви хора се кандидатират за определени постове. Той изобщо не е за там, обаче някой душа му казва, ти си точно за тази рамо. И човекът почва да избира съвсем друга представа за себе си. И в един момент се проваля в собствените си очи и в очите на околната. Не казвам, че всеки, който се кандидатира, не се го избрали такъв, но една част от кандидатите са просто. Въпросът е, че ако някой ласкае друг, този човек може да реши, че е много голяма работа и да създаде проблем на цялата църква. Когато някой е поласкан и приел това ласкателство, той започва да се държа много гордо и много надменно. Ако ласкателството е насочено към неговите лични качества и способности, този човек става много опасен. Много църкви са били разкъсани поради това, че някой бил ласкан. Наличието на някои църкви някъде си, със следствие от това, че са откъсани, откъснати направо живи части от други църкви. И ако може да видите някакси духовно цялата тази църква, от която отпречат откъснати живо месо направо от други места, точно като, не знам дали сте виждали, има едни отделца, които много чужбина са много модели, бяха много модели, пришити от много различни видове цветове и плътове и такова нещо. И като нова там на стола. Да, е точно нещо такова. Само с по-неправна форма. Много е тъжно. Много е тъжно. Преди време България се появи на много години, се появи на църква. Минаха години и не само, че откъснаха хора, но и вътре много животи бяха разкъснати, много животи бяха объркани, много животи бяха окрамени. И сега от една много голяма църква в началото, сега почти никой не има. Ами когато коренът не е добър, когато основата не е добра, до там се стигне.
направо така впечатление, как... Ами, примерно, как се лови дивеч и такива неща? Как се привлича вниманието на дивеча? Как се привлича вниманието на жертвата? По някакъв начин нещо трябва да привлича вниманието. Нещо трябва да подразни сетивата му, то да ти да се хване в капана. И не случайно се казва, че ласкателството води до съсипия. Тоест води до разруха, води до разрушение. Ласкателя има много... Ласкателя има сериозни планове. Той има стратегия за нещо. А Авесалом ласкаеше хората и обръщаше крадеше сърцата. И ги настройваше срещу царя. И сега даже едно пророчество дори се изпълнява наскоро тук една сестра. Ходят разни хора и говорят по-дресна, мога да ви се кажа. Говорят нечестиво. Те не търсят да оправят нещата. Ако мъж нещо казва, отиди при братците, при сестра си говори. Нито целта е да се създава грижа, да се създава проблем. Църквата ни е минала оттам. Отдавна. Трябва да кажа, че толкова много неща сме били опазени през годините. Имайте преди, че имаше време преди няколко години, когато имаше готов човек да дойде и да нарани мен и семейството ми. Имаше готов човек, който само Бог го спря да дойде тук и да направи много огромен проблем. Беше решил да направи страшна работа. Никой не съм го виждал този човек, но той беше много решен да го направи. А пък за тези, които не ги знам, това е делото. Следваща болест. Последна. Шеста. Прибързано говорене. Когато езика е по-бърз от мисълта. Притча 29:20. Ами, човек, когато е взет от много силно, ярко чувство, говори прибързано. В яда си човек може да каже много неща, какво се казва, що го казвам. В гнева си човек може да направи големи мили. Светските хора казват броя до толкова, не знам си колко. Църквата не говори така броя до 20, тогава се казва нещо. Църквата предлага на хората да предадат пътищата си на Бога. И винаги слово да помнят думите на Исус Христос. И думите на Божието слово за първо да кажа. Притча 29:20. Видял ли си човек прибързан в работите си? Има повече надежда за безумния, отколкото за него. Прибързаното говорене разрушава. Прибързаното действие разрушава. То даже не разрушава, то не може нищо да се изкрити стабилно. Винаги чудя се понякога, защо някои хора постоянно сменят темата на разговор. Почваме да говорим за нещо, малко се сменят темата, почваме да говорим за нещо. Моя се много чувствителен на тази тема. Той винаги държи темата, която се започне да се изговори до край и тогава, ако се говори за нещо друго. Докато не се изговори темата, не приключва. И някой път ни казва, ви сега за какво говорите за други работи? Сега говорим за това нещо. Той много държи. Християн много държи точно това. Това се говори по темата. Свърши са темата, може да говорим по други теми. Не са ли свърши? Не. Не може да се мине на следващата тема.
Между другото, това е много типично, макар че е била ти тъсролена, но това е много типично за бизнесмените. Те говорят точно по същността. Те изобщо се занимават с някакви други работи. Те говорят точно по въпроса. Те нямат време да се занимават с някакви други неща. Има едно място в Божието Слово, където един мъж, много голям мъж на Бога, говори прибързано и това имаше много лоши последствия за него. Числа 20:10. Мойсей към народа беше толкова разгневен, толкова е досан и каза нещо, което Бог не беше казал да показва така. Той представи Господа по неправилен начин, Бог казва, няма да влезеш. Число 20:10. И като свикаха Моисей и Арон обществото пред канарата, той им каза: чуйте сега вие бунтовници, да ви извадим ли вода из тази канара? Бог нямаше нищо против да бъде извадена вода, но не по този начин. Моисей говори в непокорство, говори прибързано и каза неща, които не трябваше да казва. Този случай ситуацията е много добре описана в Псалом 106. Псалом 106, 32 и 33 стих. Пазете езика си от прибързано говорене. Защото прибързаното говорене ние проявяваме непокорство, невъздържаност, липса на себе контрол. Не става въпрос за нас и другата болест прекомерно говорене, става въпрос за прибързано говорене. Не става въпрос да кажеш неща в повече, което също е грех. Тук въпросът е да говориш необмислено. Извън Божията воля. Също и при водите на Мерива. Те го разгневиха, така, щото стана зле с Моисея поради тях. 33 стих. Защото се разбунтуваха против духът му, да Моисей говори несмислено с устите си. Какво също става ясно? Моисей се е досан за отношението на хората към Бога, но го изяви по неправилен начин. И това не го оправда. В известен смисъл някой ще каже, но той ревнуваше за Божията воля. Той ревнуваше за Господа, за Неговото присъствие и слава. Но това не оправдава несмисленото или прибързаното говорене. Някой път от голямата си радост поради Господа, внимавайте да не наранете някой човек. Павел в началото на своите изграждане като християнин е бил точно така. Петър също е бил много невъздържан. Не може да кажеш: Господи, то сгубих от голямата си радост по тебе. Оправдай ме, няма да оправдай ме. Като това село, което ни прие Христос. И учениците казаха: не поискаме. Така, на къв дух сте? Каква вам сърцето? Добре, аз имам един сложен въпрос. Може да не е сложен. Може ли едно добро сърце, в едно добро сърце, говоря от към духа, няма как да стане, защото сърцето е разположено и спрямо духа, и спрямо душата. Той е свързан с духа и с душата. От към душата говоря. Възможно ли него да се появи или не, айде да не говоря сърцето на съпърката нещо.
душата на един добър човек да се прояви за духа. Може. Може да. Ако трябва да говоря точно по книга, в тялото на добър човек може да се появи зълта. Може. Когато няма правилно притегнени мотиви, или няма правилното знание за нещата, или характер на този човек не е утвърден, може да се появи. Нека да видим къде е корена на проблема. Тези 6 много големи болести на езика, но къде се коренят нещата? Няма ще говоря малко за сърцето. Малко ще говоря за сърце. Езика е тясно свързан с това, което е в сърцето. Как говорим, какви думи изговаряме, е това, което е в сърцето ми. Матей, 12 глава, от 33 до 35 стих. Или направете дървото добро и плода му добър, или направете дървото лошо и плода му лошо. Защото от плода се познава дървото. Рожби ехидни, как можахте да говорите добро, като сте зли? Защото това, което се припълва сърцето, говорят устата. Добрият човек от доброто си съкровище изважда добри неща, а злият човек от злото си съкровище изважда зли неща. Сърцето е дървото, езика е плода. Това какво е за устата ни показва какво е състоянието на сърцето. Не ще кажа, да Бог знае какво е сърцето. И понякога брати и сестри трябва да разсъждавате като юристи. Езика и свидетелството на Бога за това какво е сърцето ни. Защото ние може да кажем, Господи, моето сърце, не знам си какво спрямо от Теб, спрямо ближен. Бог ще каже, аз имам твоето свидетелство, това, което каза на ближния, това е сърцето ти. Това е свидетелството ми в съда. Има свидетелство. Излезе ли са думите? Излезе са. Записани ли са? Записани са. Ти можеш да убеждаваш, когато си искаш, какво е било в сърцето ти. Има ли свидетелство? Има. Ако искате да разберете много от нещата, които Бог прави, трябва да сте да разсъждавате малко като юристи. Фактите, доказателствата, говорят ясно какъв е човек. Думите се оправдаваш, думите се осъдиш. Ти нарани ли, братце? Поиска ли прошка? Не. Ето. Има осъждение. Добре, ако сърцето е зло, а думите изглеждат добре. Някоя кофа, която сте ползвали да мити пода. Без да искате. То като падне тази мръсотия от кофата, има ли нужда да изсипвате цялата кофа, за да разберете, че всичкото вътре е мръсно? Няма нужда. Ти, което се е разляло, показва съдържанието на кофата. Ако е мазно, мръсно, ако е пълно с боклуци, то значи, и вътре има още боклуци. Добре, как се нарича, когато зъл човек се преструва на добър? И говорим... А на кое се казва лукавство?
Едното е това, едно говори, друго върши. По принцип, Исус се обръщаше към някой с това, че са лукави, т.е. той каже, че са лукави, защото се опитваха да оправдаят. Не само, че някои говориха едно, живееха друго, а някои се опитваха да оправдаят себе си живот. Редно ли да дави дарък на кесаря? Да. И още други работи, свързани с жертви, с някои въпроси по закона. Да четем и да сравним този текст с Яков, 3 глава, от 9 до 12 стих. Първата картина, която видяхте, е с дървото. Добро дърво, добри плодове. Лошо дърво, лошо плодове. И разбирате го с езика. Добро сърце, добър език. Зло сърце, зъл език. Аз се постоянно се чувам моя съсед отгоре, как ругай болната си жена. Не, че ти уносно послушам. Такива работи се чуват, че направо. То не само, че не мога да спишаме. С Него благославяме Господа и Отца и с Него кълнем човеците, създадени. Добре, защо е написано така? Забелявате ли? Четете ли го внимателно? Благославяме Господа. Сякаш, то точно цитира се едно човек, който току-що е излязъл от църквата. Бяхме събрани. Благославяме Господа. И излизам лъка. Абе. И с него кълнем човеците, създадени по Божия подобие. Десетите, Боже, какво е радост на Божието Слово. Но толкова точно описва картината на сегашната църква. Благославяме Господа и се замин. От същите уста излизат благословения и проклетия. Брате мои, не трябва това така да бъде. Единайсети. Малко нататък. Изворът пуща ли от същото отверстие сладка и горчива вода? Вижте, Исус каза, добре ли? В естественото извора пуска или сладка, или горчива. В естественото плотните дървета си дават плодове. А тези, които не са плотни, не дават никакви плодове. Това просто показва колко са измамни хората. Колко лъжовни, измамни, неверни и непокорни са хората. Валенците. Възможно ли е, братя, моя смокинята да родива сини или лозата смокини? Така също не може солена вода да става сладка. Ако езикът ни не се е променил, има две възможности. Или още сме със старата природа, или имаме нечист дух в живота си. Ако Святия Дух е в сърцето ни, то винаги ще произвежда сладка вода и ще дава добър плод. Дали ще използваме примера с дървото или с извора? Така че проблема с сърцето е следния. Т.е. проблема с езика показва какво е в сърцето ни. Или езика води до сърцето на човека. Аз ще го кажа по друг начин. Езика е един от най-показателните критерии какво е сърцето на човека. Само се заслужи в говоренето на хората, и ще разбереш какво е в сърцето. Обаче не е лошо, като ги слушат други хора, да се чуем и ние какво говорим. Това е да се чуем.
понякога такива неща излизат. Но то показва просто какво е сърцето. Защото чувам понякога път християните, ти даже не си мисли, че това е проклятие, но излизат проклятие. Притчи 4.23. Повече от всичко друго. Дайте ли тази песен? Що пазиш пъзе сърцето си? Защото от него се изводите на живота. И как си го прережете пъзе сърцето си? Християните повече мисля за това, че извора е там. А текста набляга не е къде е извора толкова, колкото да пази сърцето си. Имаме понякога грешния навик да мислим за нещата, които те са си там. То си е там, то си е на място. Повече да мислиш върху предупреждението, върху... Трябва да намираш центъра на всяко изказване на Бога. Тук центъра на изказването, първостепенно значение е да пазиш, а не просто да знаеш. От второстепенно значение да знаеш къде е извора. Но първостепенно е да пазиш извора. Никой да не пуска там нещо в този извор. Защото като се пусне нещо лошо в извора и се променя вкуса на водата. Ако свършим този текст, и така да си го представяте естественото означава пази кладеница. Все едно. Така да кажа. Пази кладеница. Някой да ни върне в трона в него. Което ако почна да разсъздавам, означава, че аз и ти имаме способността да опазим това място. Бог нямаше да каже пази го, ако ти нямаш оръжието да го пазиш. Той ще да каже, дай да ти го пазя аз сърцето си. Той каза, ти го пази сърцето си. Това означава и отговорност. Означава, че ние сме отговорни, означава, че ние имаме способностите, имаме оръжието да пазим собственото си сърце. И това не е работа на Бога, а е наша работа. Да пазим сърцето си. Защото ако беше Бог да пази сърцето ни, ни изобщо няма да прикарам никакви штурти. Смит Уилгърсворт много хубава права на времето. Той не е пускал дори човек с вестник да влезе в къщата. Носиш вестник, оставаш го отвън, къде и влизаш къщи. Него не го интересува световната информация. Него го интересува небесната информация. Еми, как няма 40 човека да бъдат възкресени чрез него? Еми, човека си пазил сърцето. Ами, ако има начин, ние на две ще разделим екраните на плазмите си да показваме едното и другото, ако има начин, всичко ще тече. Това е истината. Тъжната истина за нас, съвременната църква. Аз дори да си знам правя забележка и тя си права това. Понякога път съм посъртизъл, ме се сложил в компютъра на кръката. Ей, каза ти, тъй. А това се някой път съм се отворил книга. Е, не дадам лаптопа, не дадам ти визуално. Чак да се зачуди Бог, що да не е създадат да ни сложи по три очи. Тъжна работа, тъжна. Притчи... в един друг превод да я прочита този същести. Бди, т.е. не заспивай. Бди над сърцето си с цялото си усърдие, защото от него изтичат. Това е непрекъснато движение. Изворите на живота. Как бди, не заспивай. Не го оставяй без надзор. И много оправдания се, брати и сестри, които не позволяват сърцата им да бъдат замърсени. Дори нещо някой да прикаря, не искам да
да слушам. Дойде някой да създава проблеми, искам да имам работа с тебе. Дойде някой да заговори, че против някой. Аз не участвам в тези дела, далеч от мене. Ние стоим, дето казвам, Псалом първи ли беше? Събранията при сменателите не стоим. В компанията на другарите не стоим. Са заговорници или са заговорници, не са събирани. Гости другарите. Точно те. Вие и много знаете, вие и кой ще въпреме. Гости другарите разбират. Точно така. Така пише словото. И какво значи лоши, добре, какво значи лоши приятели, покваряли добрите нрави? Какво значи нрав? Как си го преведете нрав? Просто питам. Евреи 12 глава, 15 до 16 стих. А когато, а добре, в светската употреба на нрав е най-друго. Между другото, думата характер означава отпечатък. Добре. Божия характер значи Божия отпечатък. Защото под нрав може да се има предвид и традиция. Нравите на еди кое си племи, на еди кои са народи. Там не че представят въпроси за самата култура и обичаите. Добре. Ами така, като си ги обясняваме някои неща в църквата и картината се избистя. Вече не е като телевизор 60-те години, а вече като... 3D. Какво да кажа? Пак си имаме на телевизор. Евреи 12 глава, 15 до 16 стих. Ултратънък с ултрарезолюция и ултраопресняване. И внимавайте да не би някой да не достигне до Божията благодат. Да не би да поникне някой глубочив корен, да ви смущава и мнозинството да се заразе от него. Както са? Да не би някой да е блудник или нечестив, както и Исав, който за едно ястие продаде първородството. Да. Дай да се върнем само на 15 стих. За малко. Добре, този, който не е достигнал някога, достигнал ли до Божията благодат? Или под Божия благодат си има предвид нещо? Да не би под Божия благодат тук да става просто спасение? Има две възможности и двете са много реални. Да ни достигне до Божията благодат, защото крайната цел на Божията благодат е да ни доведе до спасение. Но имайте предвид, че някой никога не озрява в Бога. Но могат да стоят от години в църквите и да са само там като не статисти, а по-скоро като съдници, критикари, в които наистина пониква този глупчив корен. И ние сме свидетели. Има ли сме работа с такива хора? Никога не порасна. Спомня се, преди години имаше едно семейство. Дълго време стояха. Сега чува, че другите хората не познат език. В един момент просто си... Те не пускаха да бъдат кръстия святено. Те тук говорят някакви работи, и не разбираме, те. И почнаха се настроят защо хората, които говореха на езици. Сега доколко е била правилна потребата, то е отделен въпрос. И те се настроиха точно срещу хората, които Бог ги изпълни със Святия Дух и говореха на език. Нито нещо го разберат, а те и просто отръпнаха от църквата. Това е няколко години. Въпросът е